Здравейте хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Днешното видео с вас ще празнуваме Хелоуин. Не пак ще го празнуваме, но ще ви покажа какъв ще бъда и накрая ще видите какъв съм. Първо виждате, чакайте малко. Склони се камера да виждат по-добре. Няма съм така, аз ще съм под... Това са женски. Не, сега ще ви покажа. Ето сега. Хелоуински грим. Хелоуински лесен. Ще видите. Сен грим. За че. Сега да видим. Май това беше. Сега да ви покажа. Не. Сега ще ви го намеря. Също че не видите какво беше. Да, ето това. Няма да направим това, само ще се направя като това, да, по-точно скелет. Ще се направя лицето бяло. След това ще направя това към очите и после ще направя това носа и друго не. Да, просто ще направим само това с устата. Сега да разгледаме и някакви други ще им дам. Да, така правилица. Не, това не е лесно. Както излиза много, айде много ще направя. Сега хора, това видяхте кой грим ще направим. Ще го направим и ще ви покажа какво стана. А сега от мен, чао! Хора, сега ще направя това, което ви